ръководят империята и издават едикти и управляват в движение. Това изисква непостоянна резиденция на императора в даден град. Тъй като това е смутна епоха, императорите предпочитат да президират или да прекарват своето време извън градове. По тази причина и предходниците, и наследниците на Константин Велики създават серия от резиденции в извън градска среда. Това е идеята. Де-факто, първият римски император, който избира Константинопол като постоянно седалище, това е Теодосий I, който управлява, знаете, в края на IV век. Така че преди Константин Велики императорите управляват империята в движение и по време на Константин Велики. Ако търсим някаква перманентна резиденция на Константин около София, то това най-вероятно е вилата при Константинопол. Това е една определено голяма вила, която може да бъде определена като имперска резиденция. Подобна е на вила Медияна в Сърбия, която съответно е по-добре представена и по-добре консервирана и реставрирана, отколкото тази при Константинопол. Така че е толкова за Константин Велики и Сърбия. Това за него е бил един важен транспортен център, възел и стратегически разположен. Добре.